Защо като съдов хирург гладувам по 80 часа всеки месец и пия само вода и кафе? Преди година прочетох публикация във Фейсбук за това как гладуването лекува рак. Тогава си помислих, че е поредната лъжлива информация. Днес правя 84-часово гладуване всеки месец и ето защо промених мнението си. Първо, автофагия. Звучи сложно, но всъщност е като пролетно почистване за клетките ти. След 16 до 24 часа без храна тялото започва да изхвърля боклук. Второ, раковите клетки мразят гладуването. Те се хранят с захар, нямаш захар, нямаш проблем. Трето, мозъкът ти работи по-ясно. Защо? Защото през хилядолетията сме ловували гладни. Остри ум означава преживяване. Първият път, когато гладувах, в първите 36 часа си помислих, че ще умра, но на втория ден никога не се бях чувствал с по-бистър ум и по-голям прилив на енергия. Не препоръчвам гладуване за повече от 4 денонощия, защото започва загуба на мускулна маса. Освен това започват епизоди на световъртеж, защото мозъкът остава без храна. Така че не правете това без лекарска консултация, особено ако имате диабет или сърдечни проблеми. И не, това не е диета. И не е за отслабване. Това е инструмент. И е възможно да промени позитивно живота ви, така както промени моя. Аз съм доктор Лъчезар Добричков и ако намирате това видео за полезно, моля харесайте го, споделете с приятели и последвайте страницата.